Здравейте, башмайстори! Да разгледаме и фрезата на Honda, модел 320, двигател 160 кубика с запечатана трансмисия без обслужване. Сменяте въздушен филтър и следите нивото на маслото. Други ангажименти към двигателя нямате. 160 кубика, 5 конски сили, управление, ход напред и назад. Имате регулатор на скоростта, ширина на фрезоване от 80 до 60 до 35 см минимално, с предпазни дискове, които щадят околните растения. Ръкохватките се регулират посредством този болт вляво, вдясно или на височина. Тази машина може да видите в магазина на Атанас Москов 17 във Варна или на сайта. Магазини Башмайстор. Професионални решения.